Здравейте хора, аз съм Спас Петров и днеска ще пробваме една игричка. Само ревю ще правя на нея, защото съм я играл, не се съобразих, че може да снимам на нея и съм я играл. И да, това е. Само да свърши, ще направим един нов матч. И свършим. Имаме два червени картона. И ето го моя път, ето го неговия. Планета, началото, после джелапи. Гарция се засила към него. И се впада. Жълт картон за Гарция. Тук е Алексис Югачев с времето. И сега напред да има един филм покажа. И главата стреля и извън вратата. Корнер. Ще го бие. Вратаренето много го бие. Той ще ги бие. Това беше гол. Това беше гол. Ма това беше гол. Еми както и да е, щом така е. Щом така е, че така да е. Тъч за наша полза. Тръгва. Аре стрелни, бе, човек. Махай се, бе, съдия. Съдията. Дай, натичаш го в шпагат. Аре, като цъкам, що не влизате в шпагат. А сега като ми вкара, е. Натура. Тръгва, правенето и финтове. И... нали ще вкара! Ой, бачи! Какъв е това, бе? Бачи. Какъв гол! Какъв гол! Какво въртене! Какво чудо! Алексис Югачев. Тук е Кристияно сега. Кристияно. Но... не знам което е. Грация. Много време. Ето ми го отбора.
Нята Кенко, е така. Матч статистиките. За него позиция 60/40. За нас територията. Аз съм шутил 3 пъти, той 0. 0 точни. Един корнер. Те си паскат повече от нас. За нас ние имаме един фаул, един червен картон и няма да се. И Алексис се окача. Тръгна Кенди да я пусне. Това златно момче. И то шути и гол. Сори, пич. Такъв е живот. So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game. Great tackle. And it's with the captain. Lovely bit of skill there. The referee plays advantage. Тук е пич. What a well-timed tackle. Oh, great tackle. What a well-timed tackle. Пусни ме да е. And he stayed on Вкарай. Не можа да вкараш. Браво, пич, вкара 2 гола. Ако направиш хет-трик, And it's with the captain. бъди яко. Който не знае какво е хет-трик, трябва да вкараш 3 гола във вратата на съотборника си. Да вкараш 3 гола и това се зачита като хет-трик. Това се казва хет-трик. Аз го копнах това. Здравко, вече излизам. Дай, набирай. Стигаш. След като я взе той. Ронголи. Андерсон, шпагат на Андерсон. И той изби напред. Сега Андерсон, нали? Това шпагат. И Ронголи. Няма вкараш. Няма. Бом. И сега ви обясня малко повече с него. Тук може да смените играчите. Тук се купуват и играчи. Ето, които искаш, атака, позиция, такива. Тук може да играете мултиплеер. Ето, виждате. Тук ти е стадиона. Ето тук тренинг направо. Да тренирам. И тук цъкаме, ако искаме фрикик. Ето виждате. Например, фрикик. Ето. Видяхте. Корнер, ако искате. Гледате където е паузата. Ей тук. Пеналти. Това за дуспата се бие, като движите пръста. Ето сега. Ако сте играли 2015-та, на 2015-та, ако сте играли, тук ви дават тези ръкавици.
според засилката на тоя, може да видите на къде ще бие. Ето сега, например, нататък. А той не бие нататък, бие на друг. Да е на къде ще засели. Ще бия там. И беше нататък. Ще бие пак там. Ето. Гледате как се засилва. Не знам как да го вижда, ама видяхте. И така, ето тук, например, разцъквате така и той е бомби. Но и като излезне от аута, някой ви я пуска и то някой има напред. Сега нямаше, иначе има някой напред. За какво стоите? Трябва да се е тук някъде, преди аз като играх. Нали, като ми пуснаха тройнинг. Ето. Ето, виждате как се... Гърция. И ето още един път за последно. Айде. Аре, още нещо. Цъкаме. Връща. Той му е връща и забалка гол. И бомби. Добре, аз цъкам. Вижте колко зарежда. Аз пък зарежда. Вижте. А той къде би? Гледайте сега стрелката. Нали? На хората. Той я би във вратата. А сега, например, ето към вратата е. Той вижте на къде би. Тук и тъч може да се тренирате, но аз не предпочитам. Оле, това как не се видя във вратата, викам бахти го. Дай му. Ай се би. Вижте как би, бе. То бахти слабак. То е... Ако бие от център... Ето вижте са, например... Идвам тук. Обръщам се и стрелям. И тук гледайте почти точно във вратата. Ето той е... Вода. Вода стара. Вижи, не. Като е така, стреляш колкото можеш и да влезне. Не може, трябва. Ето, той е лесно да се вкарва. Но с другите е малко трудно. И това ще от днеска, дами и господа, момичета и момчета, ще се видим някой друг път.